Здравейте на всички в този прекрасен, дъждовен, прохладен ден. При мен е дъждовно, прохладно, свежо. Всъщност дъждът преди малко спря и след него остана единствено свежестта на въздуха, такъв какъвто остава винаги след летен дъжд. Пожелавам на всички да имате прекрасен ден, да си направите деня прекрасен. Аз тази сутрин се събудих с идеята да направя видеосъобщение и бях изпълнена с теми в главата, но в един момент всичко се обърка, не можах да избера точно темата, по която да запиша съобщение за вас. И реших под това видео да оставите вашите въпроси, вашите теми, които ви вълнуват в момента. И в четвъртък на 21 август от 19 часа аз да направя вебинар по темите, които ви вълнуват, които са важни за вас, теми, които може би ви трябват отговори, за да направите първите стъпки по това, което ви предстои. Много от последните клиенти, с които комуникирам, имат много сложни отношения със своите майки. Така че това, върху което работя в момента, е един маратон преработка на отношенията единствено и изключително само с мама. Но този маратон ще е готов в края на септември и най-вероятно ще го пусна от началото на месец октомври. Но то е за преработка само на отношенията и изключително на отношенията с мама. Много е важно ние да имаме добри отношения с мама, защото тя е връзката ни с нашия живот. На всеки един етап, на по различен начин, при различни теми, отношенията с мама изплуват и идват до момент, в който трябва да се преработят. Това е връзка, която ние работим през целия си живот. Но е хубаво да започнем от някъде. Аз ще направя този маратон, ще го обявя през септември, но сега за тези от вас, които са на прага на някаква промяна, които усещат, че имат нужда или че искат някаква промяна, ще си поговорим по темите, по които ви вълнуват. Прекрасен ден! Направете деня си такъв, какъвто искате и изпълнете сърцето си с благодарност. Благодарете за всичко, което имате, благодарете за всичко, което нямате, благодарете за мечтите си, благодарете за прекрасния си ден. Пожелавам ви любов и прекрасно да се чувствате днес.